През март имахме щанд на архитектурно-строителната седмица за втора година подред. И за няколко прекарани дни там говорих с стотици хора и много бързо се очертаха сходни въпроси, като например ленти или пяна за прозорците. ОСБ достатъчен ли е за постигане на добра въздухоплътност? Кога всъщност трябва да планираме вентилационната система за проекта и така нататък. И в това видео събрахме най-важните и често срещани въпроси и ще ви дам реални практични отговори. Аз съм архитект Антон Добревски и вече над 8 години преподавам на колеги, архитекти и инженери от цял свят как да подобрят енергийно ефективността на проектите си. А ето какво ме попитаха на експото и много са въпросите, така че нека да започваме. Така, въпрос 1. При стоманобетонна конструкция каква мембрана ми трябва? При стоманобетонната конструкция самия бетон е въздухоплътен и съответно нямате нужда от допълнителна мембрана, фолия или някакви други материали. Но, разбира се, много често стоманобетона е в комбинация с тухлена зидария, която сама по себе си не е въздухоплътна. Затова самата зидария трябва да бъде измазана. И все още честа практика е в България да се измазва само отвътре. Но, за да постигнем добра въздухоплътност, моят съвет е тухлената зидария да се измаже и отвън. Защото, например, ако имаме стена, която е измазана само отвътре и сложим в контакт, то тогава има голям шанс да ни духа през контакт. Обаче, измазвайки и отвън, ще избегнем това. Нека сега видим какъв е следващия въпрос. Въпрос номер 2. Как да монтираме прозорците? С пяна или лента? Майсторът ми каза, че лентите са излишни, прав ли е? Фугата между прозореца и стената е една от най-слабите точки. И съответно искаме да я изолираме достатъчно, за да не губим топлината, но и да не пропускаме влага и вода в нея. И пяната сама по себе си играе много добра роля да задържа топлината. Или с други думи да топлоизолира, но тя не е въздухоплътна в дългосрочен план и може да пропусне влага и дори и вода. От друга страна пък имаме лентите, които осигуряват контрол на въздуха и влагата. Съответно, правилният монтаж е отвътре да имаме въздухоплътна лента, която да не пропуска водните пари, които иначе биха влезнали отвътре. След това между прозореца и обръщането на стената да имаме топлоизолация, като например пяната. Съответно, нейната цел е да спираме топлинния поток и да избегнем термомоста на това място. И вече отвън имаме паропропусклива, но водоустойчива лента, за да нямаме вода, която да навлиза отвън в фугата. И монтажа на прозорците е изключително важен, защото даваме много пари за прозорци, но ако монтажа не е направен както трябва, реално губим много голяма част от ефекта им. Третия въпрос е: лентите могат ли да се сложат след като е монтиран прозорец? Има два варианта за полагане на лентите. Единият вариант е да се сложат отстрани на дограмата, преди дограмата да е монтирана, което най-често се прави от самите дограмаджии. Втория вариант е, след като е монтирана дограмата, лентите да се сложат от вътрешната или от външната страна на профила. Така че, накратко, да, могат. Единственото, което трябва да се съобрази, и то е по-скоро чисто естетично или естетически, след като сложите лентите от вътрешната страна на обръщането, изцяло да може да припокриете лентата, за да не се вижда в последствие. Следващия въпрос е въпрос номер 4. Как влияе камината на енергийната ефективност? Честно казвам, много от хората, които дойдоха на експото, бяха хора, които ще си строят еднофамилни къщи и въпросът беше така изненадващо често задаван. Каминът изглежда уютно решение, но истината е, че технически доста усложнява нещата в една енергийно ефективна сграда. Първо, при добре изолираните сгради, няма значение дали е пасивна или не, изолирайки добре вече, тя може да доведе до прегряване в помещението, в което е поставена. И затова моя съвет е камината да е добре изолирана, също така да е изцяло въздухоплътна, използвайки изцяло външен въздух, и трябва да се използват специални комини, които да са добре изолирани. И така, нека видим какъв е следващия въпрос. Въпрос номер 5. Фасада с мазилка или вентилируема фасада? И двете решения могат да работят много добре, ако са правилно направени, разбира се, но реалната разлика най-често идва от една страна от цената и от визията. Като при вентилируемите фасади има
много по-голяма свобода от към дизайна. Може да използвате различни материали, тухла, камък, дърво, панели и така нататък и да постигнете доста по-интересна и модерна визия. Това обаче почти винаги идва с по-висока цена, както за материалите, така и за самия монтаж и труд. При фасадите с мазилка пък от друга страна, вариантите са по-ограничени като визия, но пък системата е значително по-проста и по-достъпна като бюджет. Затова можем да видим, че е една от най-често срещаните като решение. Така че дали ще изберете единия или другия вид фасада от към енергийно ефективна гледна точка, и двата са много добри варианти. И ако това видео ви харесва, харесайте го, абонирайте се за канала, а сега нека видим следващия въпрос, който е въпрос номер 6. А именно, OSB достатъчен ли е за постигане на добра въздухоплътност? Сложен въпрос на теория е, но на практика не е точно. Защо в началото на пасивните къщи OSB масово се е използвало като въздухоплътен слой при дървени конструкции и резултатите при тестовете са били окей. Но в последните години започват да се появяват все повече случаи, в които използвайки OSB не се постига нужната въздухоплътност. Има даже едно проучване на института от към преди 10 години, на Института за пасивни къщи в Германия, което показва, че различните OSB плоскости могат да имат много различна въздухопропускливост, дори когато са от един и същи тип, например OSB3. И няма ясна зависимост нито от дебелината, нито от класа, дори между различни партиди на един и същи производител може да има сериозни разлики. Така че това означава, че дори да облепим всичките фуги и връзки между плоскостите, да са идеално облепени, самата плоскост може да пропуска повече въздух, отколкото би било очаквано. Така че моят съвет е да ползвате плоскости, които имат доказана и тествана въздухоплътност, или пък още по-добрия вариант е да ползвате интелигентни мембрани, като например Intello Plus на ProClima. Нека видим въпрос номер 7, а той е: на кой етап трябва да се планира вентилационната система? Разбира се, най-добре е да се заложи, ако ще има вентилационна система с рекуперация на топлина, да се заложи тази система още в етап проектиране, за да се предвиди място за уреда, откъде ще минават въздуховодите. Истината е обаче, че имаме доста клиенти, които по време на строителството решават, че искат да си сложат вентилация, която първоначално не е предвидена по проект. И това не е проблем, но колкото по-рано се реагира, толкова по-добре. Така че не го отлагайте и ако искате да си направите вентилационна система с рекуперация, може да се свържете с нас на sgradaplus.bg и ще се радваме да ви помогнем. Нека видим какъв е следващия въпрос, а именно въпрос номер 8. С колко трябва да се смъкне тавана за въздуховоди? Това е един от най-често задаваните въпроси, обвързан с вентилационните системи, защото директно влияе на височината на помещенията. И когато става дума за къща или апартамент, не си представите големи, огромни въздуховоди, като по филмите, където главният герой пълзи вътре по тях от стая в стая. За жилищни сгради, ако се използват спироканали, тогава смъкването на тавана, бих казал, около 20, може да стигне дори до 35 см, което не е малко. Но има и системи, с които и ние работим най-често, при които тръбите имат диаметър 9 см или 7 см, има дори и плоски въздуховоди, които са само 5 см. Показвал съм ги в едно от предишните видеа за вентилация в апартамент. А това са въздуховодите, които ще ползваме. Виждате колко са тънки, едва 5 см. Смъкването е минимално и може да видите колко е голям отворът, през който ще минават. И с този тип тръби и система, разпределителна система, смъкването на тавана може да е само между 9 и 13 см. Следващия въпрос е колко често трябва и как се чистят въздуховодите или тръбите на вентилационната система. Истината е, че при правилно проектиране и изпълнена система, въздуховодите не се замърсяват толкова бързо, колкото обикновено хората биха си представили. Основната причина е, че въздухът минава през филтри, които задържат праха и замърсяванията. И първо, външния въздух, преди да влезне в помещенията, минава през уреда, където имаме филтър, който от една страна предпазва топлообменника от замърсяване, но също така и пречиства въздуха, който след това ние дишаме.
А когато пък засмукваме въздуха от стаите, преди той да влезне в самата тръба, въздуха пак минава през филтър, който е на самата клапа, който предпазва самия въздуховод. Или с други думи, трасетата от замърсяване. Затова най-важна е поддръжката, а не почистването на въздуховодите, и редовната смяна на филтрите обикновено се случва на всеки 3 до 6 месеца, в зависимост от средата. И ако филтрите се поддържат правилно, въздуховодите могат да останат чисти с години, като почистване може да се наложи, но това обикновено е след дълъг период. Имаме системи, които вече работят над 10 години и все още нямат нужда от почистване. И последното, то реално не е точно въпрос, но изречението, с което много въпроси започваха, е: аз правя почти пасивна къща, или строим нещо като пасивна сграда, или пък взех някои неща от стандарта. И много се радвам, че мнозина от вас заимстват идеи и стратегии от самия стандарт и се целите към по-висока енергийна ефективност, но искам да обърна внимание на някои от рисковете. Защото за да запазим топлото, изолираме и правим сградата въздухоплътна, което до някаква степен се случва дори и при стандартното ново строителство, където добавяме 10 см изолация отвън или пък имаме прозорци с тройни стъклопакети. В този процес така запечатваме сградата, че въздуха започва да се застоява. Нямаме достатъчно свеж въздух вътре и рискуваме натрупването на влага, замърсители, които пък могат да доведат до мухъл и проблеми с конструкцията, дори при дървени конструкции и така нататък. Затова, моля ви, помислете за това как ще постигнете денонощен въздухообмен, за да не е сградата, в която прекарвате най-много време, да ви влошава здравето, а напротив. Истината е, че не става дума просто за прозорци, мембрани и вентилация, става дума за това дали сградата ще работи както трябва или ще изникнат различни проблеми през годините. И обмислям втора част на това видео, обаче с въпроси от YouTube, така че пишете ми долу в коментарите какви са вашите въпроси, а ако искате да научите повече за енергийно ефективните сгради, гледайте това видео. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!